Добре. Да вървим напред. Да. Ох, да ви кажа честно, тя е моята любимка. Познаваме от 4 годишна. Идваше в моите предавания Кой е най-тогава и беше най-усмихната, най-лъчезарната. Даже си спомням, че преди една годишна програма дойде специално и ми написа лично писмо. Няма да го забравя никога този жест, защото малко деца се сещат за това. Тя е уникална, тя вече е звезда, защото спечели наградата на публиката на детския Пиринфолк. Тя е уникална, тя е Яничка Петкова. Здравей! Как си? Добре. Много съм щастлив, че си тук. За мен е огромно удоволствие да те видя. Ти наистина много си пораснала, даже аз не можах да те позная. Отдавна не си идва в моите предавания, но наистина това, което правиш, е уникално. Ти си един роден артист. Благодаря. Рядко се случват такива хора, които, защото повечето певици не обичат да пеят сред хората. Те си пеят на сцената и след това почват да си мълчат. А ти нямаш проблем, когато някой ти каже изпей нещо, където и да си. Във влака, в рейса, на улицата, който иска да запее, ти ставаш и запяваш. Това е истински роден изпълнител. Янка Рупкина от тези певци, които никога не отказва да попее на хората. Пожелавам ти да имаш нейния успех един ден. Но най-вече ти вече си много популярна и пътуваш по целия свят. Вече имаш няколко участия заедно с ансамбъл Славя и си пътувала на много места. В Мексико, пътувала си в Индия. В Индия. В Индия, нали, пътувай там. Да. И пя ли в влаковете в Индия, които се тресат много, пя ли там? Да. Попя на хората. Индийците как те приеха? Добре. Добре ли те приеха? Имаш голям медал, доколкото разбрах. Да. Това е много хубаво. Наистина, много впечатляващо е твоя усет към музиката, затова те оставям сега на нашата сцена, за да покажеш какво можеш. Благодаря. Невероятно, браво, Яничка, браво, браво, браво. Невероятна си, ти толкова много история имаш през последно време. На Пиринфолк ти пя Добър вечер, малка моме.
Но едно пиленце ми каза, че когато си била в Мексико, тя е станала хит там. Буенос ночес, малка моме. Така ли беше? Да. Как приемаха народните песни там? Добре. Те пееха ли с тебе, мексиканците? Радваха ли ви се на тези костюми, които имахте, на всичко? Да, те също имаха много шарени костюми. Имаше. Това е много хубаво. Създаде ли приятелство там? Да. Браво, чудесно. Пишете ли си във Фейсбук? Как е положението? Добре, още си говорим. Приятели сме. Браво. Чудесно. Продължавай в същия дух да учиш още много песни. Как върви училището? Математиката Добре. върви ли ти? Шестици. Само по Браво. математика? Една-две. Много. Значи това е много добре. Ами аз имам специален подарък и за тебе специално. Все пак аз те познавам от толкова много време, вече 4 години. Преди 4 години пя за първи път при мен. Да, с Затова имам тебе ли специално ходи? тая грамота от мен. Мексико. Да си я занесеш в къщи Аз не съм и моя ходила. нов албум. Тя Се радвам да се видим пак. нашия ансамбъл. Не след 4 години, а по-скоро да ми дойдеш. Айде, благодаря ти много. Толкова